Здравейте! Сега ще направим свинско месо, което също много бързо става за около 40-50 минути. Имам свински пържолки. Ще го направим в гювече. Не, всъщност няма да бъде в гювече, защото мислих в гювечето да го сложа. Но ще взема по-голяма тепсия. Няколко глави лук имам нарязан. 4-5 картофа. Това е според вас. Колкото обичате, толкова. И имам няколко червени чушки, които са изпечени и нарязани. Олио, извинявам се, червен пипер, подправките могат, имам чубрица, черен пипер, сол, кой каквото обича. Сега ще сложа пържолките в тепсията и ще ги овкуся. Така, сега овкусих си под месото, ще добавя много малко олио. Ето така. Просто отгоре ще добавя. Готово. И защо е толкова лесно? Защото просто всичко слагате наведнъж. Аз така ще го направя. Може да добавите морков, може да добавите абсолютно всичко, каквото харесвате. Зелена чушка, морков, бакладжан, ако искате дори малко. Всъщност аз нямам, затова няма да сложа. Но става много вкусно. С червена чушка става много вкусно. Ако ви харесват рецептите, които правя, моля, абонирайте се за канала или просто ги харесайте. Да, знам, качеството не е добро, защото аз директно снимам от телефона си, директно качвам без никакви обработки, без никакви снимки, без никакви неща. Ето така ще добавя още малко. Всъщност, понеже аз живея в Унгария и си взех от турския магазин една подправка за грил. Обаче, ето така, обаче тази подправка е толкова хубава, дори не я използвам за грил, по някой път я слагам в яденето. Вътре оха е като българската, като чубрица, сминдох, не знам, много ми харесва, на децата също и харесва. Ето така, отгоре ще сложа, ще добавя много малко вода. Фурната ми се затопля, включила съм я така в краищата, въпреки че той ще си пусне водичка от чушките. Слагам капака и ще сложа в фурната. Ето така, всъщност не ви показах. Момент. Ето така изглежда. Става много крехко месото, картофите, чушката. Много е вкусно. Трябва да го пробвате за около 45 минути и става много вкусно ядене. Благодаря ви още веднъж, че гледате моите рецепти. Моля, абонирайте се и до следващия път.